Часа е 9:50, това са мастерите и това е Дидо матрицата, Дянката. Днес отиваме в Созопол с мастерите. Най-бърза мастер в целия Бургас. Точно пък. Днес отиваме в Созопол с Джито мастерите. Това мастер, знаеш колко джига е? Ще капи всичко, мерцедес, BMW, всичко е така. Да. Отиваме до автогарата първо. Моето момче. Да, имаме около 30 минути до автобуса. Сега слушайте какъв е плана. Аз я иду и момче, отиваме до автогарата и оттам хващаме автобус. Автобус ще закара в Созопол. Или какво куче. И оттам ще джиткаме навсякъде. Сигурно ще отиваме до Черноморец. И да. Виж какво. Ключа ми падна! Деяне! Не знам. Това не минава всичка карата. Оп, правим ги дрифтовете. Вижте го, колко е издрапал. Колко издрапал наркоман трябва да си. Не може да кантари. Оп, ей ги заровете в автобуса. Това как да го затворим? Ай, ще го затворим. Дай затваряй. Как? Дърпаш надолу, бе. Тъпак. Добро, момче. Деяне, как е да си в автобуса? Много хубаво. Пак ти гавей. Издрапал. Пуста. Да и това е очко. Добре. И това очко с най-големия мастер тук в Созопол. Най-щупения. Ни двама е. Ей, очко, Дръж. Дай каската. моята тослетка, брат, не Моята можеше държетка да е сгъне. много по-назади, бе, брат. Моята не можеше. Да. То по Виж, моята е много назади, На бе. един завой си. Виж Глазове вътре, бе. Така стана един проблем, дисплея ме изгорял някак си. Тук не се виждат чертите, поне виждам волтовете. Болтовите и те не са вят много, но... Ай, бийте се. Виждам, че съм на трета и на километрите. Трябва мен към дисплея. Сега на къде сме? До Лидала? Добре. Добре. Да си да бъде. Ти не дишла. Колко струва един дисплей, бе? Втора ръка 23 лева. Има до 40 лева. Да, си. Това ми трябва Аз втора. имам втори дисплей, ма той нещо... Даже не го бях барал, реших да го пробвам да видя какъв е мисълта. И той беше щупен. Ма много кантара да хиляда. А то пи настройките от дисплея ли са или от контролера? Защо? Нали знаеш, пи настройките на 24-та, че са много по-хубави, много повече има. Да, бе. Това от дисплея ли или от... В смисъл контролера... Контролера ли добавя тия пи настройки Да, или дисплея? контролера пък. Не ги показва. Много добре да става.
Нямам задна спирачка, ще го прекатам в него. Гледай на колко волта си? 54,5. Дея са би. 53.8. Ай, Ай, пътя! Петър, сега ще отиваме малко на... Абе, така ли? Ще видим, добре. Просто няма да коментирам откъде минахме. Викам, че няма да коментирам откъде минахме. По този път, банак. Сега на къде сме? Напред. Аз съм седнал да изпиша една пехея. Ами айде да отидем някъде. Вай, помниш ли това място миналия път, където отихме? Наблизо, а? Покрай морето. Точно тук беше. Го сега то с Small Master кантари. Като аз не мога, той ще кантари Small Master. Коста е, дидо. Давай, давай. Там тия спирачки са много добре, брат. Това главната ли трябва да е? Очко, това главната ли трябва да е? Не е много главна вече, ама да. Очко! О, shit. Аз няма поле. Аз
Аз може и да имам. Очко слага отзаде гумата. Крака на гумата служи. Да, знам, там ти после. Бой. Бой! She said, but какво? Тук можеш на всяка да картариш само да минем задния път. Дай ти газ направо до хубавия път или то това е хубавия път? Не, то тук е добре за кантарите. Добре, ама Дянката да ни пречи. Дянката се би и виси. Янката много съби Трябва да научим този човек да кантари, за клената. и на мен трябва да научиш. Дайте. То не е толкова трудно наистина. Не, на мастера е много трудно. На Димитров шалбата, ако ми го дадеш за един ден, брат, казвам ти, много е силно. В смисъл, като дадеш газ е това. Да, то задния мотор само е много силен. Не, и двата. Много е бързо, аз като дам газ, значи... Само, не аз си говоря, само задния мотор е много силен, пак камо ли предния, като го включиш направо си ебава майка. На два мотора, знаеш какво става? Виж, аз така тръгвам да обръщам и стана така. Ма много бързо. И сега се изсипа. Това кабо е много добре. И той го е взел по-ефтино от мастера, защото баща му там има някаква компания.
Защо бе? Много е труден мастера за кантаране, най-просто това. Абе ти скантари цялата морска не са прави. Като само една втора батерия много добре ще влезе. На мастера къде ще сложиш тази втора батерия? Ей тук. Трябва да сложиш по-голям амортисор да... Янка, я бягай. Бягай, ти мога. Въй кантари. Диана, ти на колко черти си? Пет. Ще стигне ли според теб? Миналия път закъсахме нагоре нещо. Идва кола. Миналия път да казахме, защото много ги оплъхме. Ние тук миналия път ги оплъхме, само ги оплъхме. Ние ако... Диана, дали ще минем разстоянието тук до Черноморец за 5 минути или за 15? Не, са няма значение. Е едно и също. Вие даже мое по-рано... Не. Но ако искате, дайте да ги опънем до там. Ето до края, вече където има хал. Да. И до там ще кантаря малко и после ще ги опънем. Окей. Давай на газ, дай газ, ще отива за теб. Бе, много спира, е. Вой, тук някъде е помня, че имаше една обърната къща. Отим да видим. Това ли е Черноморец? Да. Се баш. Айде да вземем нещо, да. Дявай! Ей, глупак! Това ли е Черноморец? Да. Дянката! Трябва го чакаме. Да. А? Що? Защото объркахме тук, пастана това беше.
Ето за кантара перфект. Е, това е ладяци тук на морето. Терейките и Brawl Stars. Очко, колко купи си, бе? Брат, малко съм. Почти 30к. А така, по 4 ряд. така. Бе, ще еш ли атера? Да, бе. Ще дам една цигара. Добре, после ще ми даде цигарета сега. Чай да си изкуша терия, той ще даде. Оставяме на къпи. Бе, там долу са тротките. Айде, дайте. Ама то... Нимай бе, бе. Диана, колко волта си? Чертите колко са? Май да парим. Да ходим към Созопол. Не гледам. Я? Махнали ли са се от Санта Марина? Не. Добре, значи. Нищо ще Не, минем. преместили са се. Къде я? На главния път. Я дай да взема. На главния път са. Не, чекай си. Ей тук, така. На главния път са преместили. О, добре, супер. Ей тук сега ме... Абе, карайте зад мен, защото като има полицаи, не трябва да ни виждат. Да довачи си ми на 3 черти? 4. Дай. Карайте на сингъл и после като влизаме към таковата. Да, тогава ще ги опънем малко. Да, ще напълним малко. Да, следете ме просто. Карайте сега на сингъл.
Очка, бал си го е, давай. Ей, да, кемпът е там. Брат, аз нямам батерия от... Тия куки, брат. Ако нещо, брат, ма... Няма. Деяне! Деяне! Ела! Много е зле положението при мене. Повече от 30 не дигам, на 2 мотора съм. Ти? Аз съм на 2 и дигам 30, едва ме дам. Очко! На 2 мотора съм, едва ме дам, дигам 30. Карай на сингъл. Добре. Ако не, ще бутам. Кой ми звъни, бе? Да му иба майката. Няма пък да му дигна. Ей, ще му будете. Да, чух. Очко, пак ще трябва да му будете. Елате малко да се... Малко да се призареди една черта. Ще я направиш там. Добре, сега ще карам на Очко тротинетката, защото Няма батерия. моята няма батерия много. Аз закъсах, брата, и там... Не, аз не закъсах. Едва да имам 30 маняк, на 2 черти съм сигурно. Вой, малкия бар, маняк. Моля, слова сензора. Давай. Ма той не работи, той е щупен са пиновете. Виж, като намаляш, Че аз сме на музиката. като намаляш не натискай рязко. Просто спирачките леко ги натискай. Той аз който трябва да малко. Вой, малкия бар. Много е малък. Айде, хан. Дай сега, ма старайте в дясната лента, че като има коли да не изпреварват. Тогава съм карал на малък бар. Какво викаш? Батерията ти пада на 43 волта. Това много лесно е. А? Много лесно е. Говоря ти, че имаш още 2 волта, пък това ти е 2 км или 2. Ще издържи? То до вас е около 1 км. Кола?
Дай да чакаме очко. Да чакаме очко, че батерията 2 волта. Бутон ли това още? Избяга. Ние сме тук още малко. Пускам на 2 мотора, само да стигнем по-бързо. Кола. Слушай сега каква е схемата. Аз ще бутам, ти просто карай само напред. Не давай газ. Ела, дай моята кола напред да вземе. На колко батерия, бе? 44 волта, цяло и 6. Изключва, като даваш газ. Това 44, само бе. засили се и аз ще бутам. Той само да се оправя малко. Ай, всички Не са. мога сме гласира, майка да е. Данка бяга от пътя. Намести ли се? Горе-долу. Да давам ли газ? Не, да. Дай само малко да ми помогнеш. Данка бяга. Да давам ли газ? Ние сме искали до табелата и после бъде трябва. Да, бута, там бъдеш ще го избута, бе. Ай, като каза. Аз ще бутам. И последния път, ей там чак на Байротка. Отбийте. Да спирам ли? Ей така. Нищо ли не искате? Това си има ли магазин? Има, под нас. На една мил. Що там ще вземем нещо за Добре, пиене? ай. Сега по дада бут. Няма Добре, ядки. браво. Бутай. Там си да се презареди малко. Оттам нататък остава само нашата оста. Едно на горнище. И тук е само една права, аз тук ще бутам. Очко, бе, ти ще стигнеш при вас. Стигнеш ли? На 47 волта си. Кола. Сега сме само напред. Добре. Не бърнаме за никой. Ерор 5 от батерията ли? Батерията е така ви. Като такъв малко да се оправи. Там става всеки път. Близо или далече живееш? Сега сме надясно, първата дясно. Сега ще бутна. Йочка ми отправи отвътре. Той как се нарича, бе? Кое бе? Дето отвътре го правихме. Удължителен? Да, Удължителна Да. бара. Оправихме го. От ета коста е такова. Да, вече си стои. Не са мачка като го натискам. Тук се зарежат мастерите. Няма батерия. Да, Зопо до Черноморец връщане. така е. Тук има буркани. Айде, да ми буркане, очко. Коя? О, спък би се, човека. Ди са. Къде има лопатата, бе? Внимай, че тук прави големите работи, го прави мастера. Зарежда го. Мулата, виж стената. Майка ви да е. Брат, какво е ставало от тази стена, бе, човек? там. И бах му майката. Очко, биеш се. Що?
Сикаш ли Бростърс? Как бе? Аре бе, то се прави на проплеер, бе, майка че бабе. Аре, убили го, е. Не бе, ус. Убили го. Геймплей. Биса! Биса! Прав в врата. И сега ще дойде зоната, нали знаеш се раш? И какво направи? Бръсна ги безпяна. Да, изпикали са, бе. Да, бе, макар. Очко, да е екс. Не, ще ми дадеш поета. Ще дадеш после една цигара. Буй! Давай. И бахано. Много е. Правте. Ай, сега дай Айкоса, дай Айкоса. Ей, педерас. Дай ми Айкоса веднага. Така хора, ядохме, пихме, 2 часа седяхме, ейто. И сега тръгваме с чупения дисплей. Имаме май 17 минути. Колко? Имате време, аз Два. трябва, Имаме 18 минути до рейса. обаче аз ви оставам ви на черно и такова, това ще ви стане кайгар. Но ние тук може да се оправим горе-долу. Вече имам батери, 45 волта. Абе, би трябвало да мога да се прибера. Мога да пусна. Вие знаете ли на къде ще? Да, е тук надолу и надолу. Виж, от тук Отляво. наляво, само надолу. Да, бе, и знам. вдясно. Знаем. То това е нещо като главната. Кога съм тук до магазина, не го става. Не фащате тук. Добре. Ай, чао, Очко. Ай, очко. Ай, го. Ай, Ай, аз го пак да. ай. Дай я ходим към гарата. Бе, тук е много гадно, бе, Деяне. Деяне, автобуса. Ами ай, малята това ще отиде от ту. Това. Ай, малята това ще от видеото. Чуваме се. Дянка, имаш нещо да кажеш? За кое? За края на видеото. Да се абонират, ако го качиш. Ще го кача. Добре, да се абонират, да лайквате. И да последвате, ще оставя инстаграмите на малятите в описанието. Давай. Дай.